Нека опознаем света с поредицата от книжки от издателство Фют за откриватели. Тя включва морета и океани, компютрите, нашият свят, човешкото тяло, откъде идва храната ни, автомобилите и космосът. Нека се гмурнем в книжката «Нашият свят» и да разгледаме моретата и океаните. Медузите плуват като... Благодарение на капачето ще разберете повече. Изпълват коремчето си из вода и го свиват, за да я изхвърлят. Така се отласкват в противоположна посока. Нека да разберем нещо повече за гигантският калмар. Той е наистина огромен. Очите му са колкото футболна топка. А когато разгърнем, ще разберем, че калмарите улавят храната си с дългите пипала. Наричат този дълбоководен октопод дъмбо, заради двата му големи израстъка, подобни на слонски уши. Сега ще ви разкрия и любопитни факти за горите. Нека да разгърнем и да видим какво се крие тук. Кайманът е вид голям крокодил. Лодките пренасят хора и стоки през гъстите гори. Капибарите пъсат трева край реките. Те обичат да плуват в хладната вода. Някои обитатели на дъждовните гори си почиват през деня и се хранят нощем. Забележете по колко красив и интересен начин е представена информацията, за да може вие деца да се превърнете в истински откриватели. Всяка книжка от поредицата е представена по този начин. Нека да разгледаме какво се случва и в космосът. Ето я е и Луната. Луната е най-близкият съсед на Земята в космоса. Тя е кълбо от скали, което обикаля в кръг около Земята. Когато разгърнем капачето, разберем още повече информация за нея. Тези тъмни кръгове всъщност са огромни дубки, наречени кратери. Преди около 45 години астронавти посетиха Луната. Така за пръв път човешки крак стъпи на прашната лунна повърхност. Нека да отидем и при Слънцето. Нищо не може да живее на Слънцето. Огнената му повърхност е 60 пъти по-гореща от вряща вода. Земята се върти като пумпал около себе си, също както Луната. Четирите по-отдалечени от Слънцето планети са огромни кълба от течности и газ. Това са Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун. Поредицата от книжки от издателство Фют за откриватели е изключително полезна, забавна и различна от останалите енциклопедии и наистина ще помогне на децата да бъдат по-любопитни и жадни за знания.